Здравейте, приятели на Mercedes-Benz! Казвам се Симона Величкова и в днешния епизод от поредицата отблизо Silver Star ще се разходим заедно в търговския ни обект в София Ring Mall. Ще погледнем отблизо богатата ни колекция от аксесуари, специалните ни автомобили и ще отидем на тест драйв. GLE SUV и CLA Edition 1 – два от флагманите на Mercedes-Benz. Противоположности, които се привличат заради спортния си дух, емоционалния си дизайн и мощното си задвижване от 367 конски сили при GLE SUV и 190 конски сили при CLA Edition 1. Сигурно много от вас се чуят как тези автомобили са се озовали тук вътре. Нека ви покажем. Освен вдъхновяващи автомобили, Mercedes-Benz произвежда и специални колекции от аксесуари, подходящи за лайфстайл ежедневието. Елегантни бижута и часовници, парфюми, спортна екипировка и аксесуари за автомобила. За любителите на спортната дивизия AMG, Формула 1 и любимите пилоти на Mercedes-Benz Льюис Хамилтън и Валтери Ботас също имаме по нещо специално. А за най-малките фенове, както и запалените колекционери, имаме също нещо специално. Тези оригинални мини-макети на автомобили от цялата ни продуктова гама, доставени от музея на Mercedes-Benz в Штутгарт. Като този оригинален мини-макет на Сребърната стрела, която дебютира през 1954 година в Френското Гран-при. Този състезателен автомобил печели славата си благодарение на множество спечелени първи и втори места в две последователни години във Формула 1. Именно поради тази причина Сребърната стрела от 50-те години остава емблема и до днес за почитателите на моторните спортове. В Silver Star знаем, че емоцията Mercedes-Benz трябва да бъде изживяна от първо лице. Затова тук на място в мола са на разположение 10 тестови автомобила, които вие може да изпробвате всеки ден от седмицата. Нашият екип се грижи старателно за тяхната дезинфекция и почистване със специални антибактериални препарати, които са предназначени за автомобилите на Mercedes-Benz. А консултантите ни са на среща, за да разкажат за всеки детайл от автомобила и да го предоставят за тест-драйв. Любимият нов Mercedes-Benz ви очаква тук, в София Ring Mall. Заповядайте да се насладите на удоволствието от шофирането му. До скоро!